Карнавалът в Рио де Жанейро е едно от най-пищните и шумни партита в света. Всяка година от 17 до 25 февруари Рио се превръща в сцена, където се разиграва едни от най-големите безплатно за всички представления на уличния театър и въплъщава жизнерадостния бразилски дух. Самбодромът на Маркес дю Сюпсай е център на вниманието. Този специално създаден архитектурен комплекс е проектиран от Оскар Нимайер през 1984 година и може да побере 70 000 души. Тук се провеждат завладяващи паради на школите по самба в Рио. Това са най-добрите таланти на страната, които работят през цялата година, за да удивят публиката с оригинални танцови и музикални изпълнения. Интересно за всички, че карнавала има религиозни корени. По ирония на съдбата, той произлиза от католически обичай като празник преди началото на Великия пост. През 1641 година предшественика на съвременния карнавал се е състоял просто от няколко елегантни бала, забавления на висшата класа, подобно на баловете в Париж и други големи европейски градове. С времето уличните балове се превръщат в изискани паради, представящи аристокрацията, която дефилира в елегантни и скъпи костюми. Първият регистриран карнавал в Рио де Жанейро датира от 1723, но едва през 1920 са създадени школите по самба, които стават неизменна част в парадите. През 90-те години на 19 век шествията стават много по-организирани с военни оркестри и сложни платформи. Блокус – пъстри платформи с музика и танцуващи хора, които насърчават участниците в партито да се наслаждават на музиката, да танцуват и да общуват. Съществуват повече от 580 блокус, като най-важният от тях е Кордао да Бола Прета, който се провежда в центъра на града в събота. Фейра Литерария Интернационал до Парати, или по-познато като ФЛИП, е едно от най-значимите литературни събития в Бразилия и света. Провежда се ежегодно в живописния град Парати, разположен на брега на Атлантическия океан, и събира писатели, издатели и любители на литературата от всички краища на планетата. Началото на ФЛИП е през 2003 година, когато някои ентусиасти решават да създадат платформа за обмен на идеи и култури чрез литературата. От тогава събитието непрекъснато нараства, привличайки някои от най-известните съвременни автори и много нови таланти. Сред гости на фестивала са били носители на Нобеловата награда за литература, както и други престижни литературни отличия. ФЛИП не е просто литературен фестивал, а културен феномен, който превръща Парати в сцена на множество дискусии, семинари, работилници и представления. Освен основните събития, които включват лекциите и разговори с автори, фестивалът предлага и богата програма с музикални изпълнения, театрални постановки и филмови прожекции. Това прави фестивала атрактивен не само за любителите на книгите, но и за всички, които обичат изкуствата. Една от отличителните черти на ФЛИП е неговия международен характер. Всяка година се кани държава или регион, които да представляват своята литературна и културна сцена. Това създава възможност за културен обмен и за насърчаване на глобалния диалог чрез литературата. ФЛИП се отличава и с ангажираността си към социалните каузи. Фестивалът активно подкрепя различни образователни програми и инициативи, насочени към насърчаване на четенето и културното развитие на местните общности. Чрез своите проекти, фестивалът се стреми да направи литературата достъпна за всички и да стимулира критическото мислене и творческите способности на младите хора. Феста Жунина е традиционен бразилски празник, който се отбелязва през юни в чест на трима светци – Свети Антоний, Свети Йоан Кръстител и Свети Петър. Празникът произхожда от португалския фолклор и католическите обичаи, пренесени в Бразилия по време на колониалния период. По време на Феста Жунина хората се обличат в традиционни селски дрехи, като мъжете носят карирани ризи и сломени шапки, а жените дълги поли и плитки. Организират се много танци, като най-популярният е квадриля, който представлява вид народен танц, подобен на квадратен танц, придружен с дива музика. Фестивалът включва и традиционни храни, като канжеса, сладка царевична каша, пармония, царевични кекшета и куентао, топла напитка с джинджифил и захар. Основна част от празника са и фойерверките, лагерните огньове и различните игри, като състезания с чували и хвърляне на пръстени. Феста Жунина е време за забавление и общуване, като събира семействата и приятелите заедно в празнуване на бразилски традиции и култура.
Фестивалът започва през 1965 година и е вдъхновен от местната легенда за два бой-бумба – гигантски амазонски бикове, които се борят за вниманието на публиката и за благосклонността на индианците. Този конкурс между бой Гарантидо – червено, и бой Капричозо – синьо, се превръща в истинско зрелище, като всяка група представя своите танци, песни и костюми. Фестивалът се провежда в специално построен стадион, наречен Бумбодромо, който може да приема до 35 000 зрители. Всяка година темата на фестивала се променя, като се разглеждат различни аспекти на амазонската култура, природа и история, танци и ритуали. В рамките на фестивала се провеждат празнични паради, карнавали и състезания. Танците и песните са вдъхновени от амазонската природа, митология и етническите обичаи. Всеки от бой Гарантидо и бой Капричозо има своя собствена история и символика, които се изразяват чрез техните изпълнения. Значение и влияние. Фестивал на фолклора в Парентинс е важен за местната общност и идентичност. Той привлича туристи от цял свят и помага за запазването на амазонската култура и традиции. Съвети за посетителите. Ако имате възможност, посетете фестивала през последните седмици на юни. Носете удобни обувки и се наслаждавайте на магията на амазонската култура. Октоберфест. Октоберфестът в Блюменау, щата Санта Катрина, Бразилия, е голямо събитие, което се провежда всяка година. Този фестивал е вдъхновен от оригиналния Октоберфест в Мюнхен, Германия, и е едно от най-големите празненства на пивото в Южна Америка. Там може да се насладиш на бразилска атмосфера, музика, танци и, разбира се, вкусно пиво. Ако си в Бразилия през октомври, определено струва да посетиш този фестивал. Традициите на Октоберфест в Блюменау са подобни на тези в Мюнхен, Германия. Някои от тях са, например, пивото и храната. Октоберфест е известен с обилното пиво и традиционната германска храна. Посетителите могат да се насладят на разнообразни сортове пиво, както популярните баварски стилове. Музика и танци. Фестивалът е пълен с музика и танци. Оркестри свирят традиционни песни, а посетителите се включват в танците. Традиционни костюми. Много хора обличат традиционни баварски костюми, като дириндъл, плетена рокля и ледерхозен кожени панталони. Паради и събития. Октоберфест в Блюменау включва паради, състезания и други забавления. Настроение на общността. Фестивалът събира хора от различни общности, които се радват на обществото и празненството.